Дишането е ключът към щастието. Така ли? Това ли е поуката от нашето интервю? Ами, дишането със сигурност е ключа към нашия ум. Чрез дишането ние можем да контролираме своите емоции и ума. Може би се забелязва, всяка една емоция, която имаш, е свързана с определен ритъм на дишането. Примерно, когато човек се ядоса, диша по-тежко. Когато се изплаши, дишаме плитко. Когато сме спокойни и щастливи, повече вдишваме. Всяка една емоция има съответстващ, точно определен ритъм в дишането. Така че чрез дишането има връзка между емоциите и дишането. Чрез дишането ние можем да влияем, да трансформираме негативните емоции в положителни. Така че дишането е наистина ключът към нашия вътрешен свят. А щастието е вътре в нас. Аз пък си мисля, че някой човек може да каже, аз ще бъда щастлив, когато имам 1 милион долара в банковата си сметка. Или 1 милион евро, 1 милион лева. Да, със сигурност и аз бих бил щастлив, ако имам 1 милион долара. Но въпросът е дали можем да бъдем щастливи без тези 1 милион долара. Нали? Ние винаги много пъти свързваме щастието с нещо отвън. Когато това се случи, ще бъда щастлив. Ако получа това, ще бъда щастлив. Когато се намери идеалния партньор в живота, ще бъда щастлив. Когато се намеря каква си работа, ще бъда щастлив. Но когато това се случи, и винаги идва нещо следващо. И ние някакси просто отлагаме щастието със следващия момент и никога не сме щастливи сега. Но можем да бъдем щастливи сега. И тук идва на помощ на медитацията. Медитацията ти дава това вътрешно удовлетворение. Пак да се стремим към своите цели, да ги постигнем, но да не свързваме нашето щастие с тях. Когато човек медитира, това му дава също много енергия, прана. 20 минути на медитация се равняват на почивка колкото няколко часа сън.